Започваме с направо по същество с кратката презентация, която сме подготвили, която е свързана с различните категории на членски карти и това какво всяка от тях, всяка категория имам предвид, дава на своя притежател. Това, което искам да уточня е, че проектът, който ще представим сега пред вас, всъщност е само първата стъпка към един много по-голям процес, който ще продължи, предполагам, поне няколко месеца и който има за крайна цел да направи така, че най-сетне да се сбъдне, предполагам, мечтата на всички привърженици на Левски, а и също така на всички, които са работили или работят в момента в клуба, а именно във всеки един момент не само да знаем кои точно са левскарите в България и по целия свят, а да знаем къде се намират и какво имат като потребност от любимия си клуб. И разбира се, да знаем и как да им го дадем. Повече детайли, за съжаление, за целия проект няма как да ви разкрия, тъй като активно се работи по тях. Само ще ви кажа, че като част от членската кампания се разработва и нов сайт на Левски, който най-вероятно ще бъде готов съвсем скоро и който ще се превърне в една дигитална платформа, която да събира всички привърженици на едно място и също така да бъде и основния комуникационен канал, по който да можем да получаваме обратна връзка от хората, какво искат от нас, от какво не са доволни и съответно да могат във всеки един момент да са в контакт с представител на клуба. Започваме с различните категории членски карти. Те са 6. Виждате ги. Благодаря. Започваме с различните категории членски карти. Можем да ги покажем вече. Те са 6, както вече казах. Бронзова, сребърна, златна, семейна и платинена и диамантена. Най-общо казано, тези 6 категории могат да бъдат разделени на две групи. Масовите, така наречените масови карти или тези, които очакваме да бъдат по-достъпни чисто икономически и финансово за нашите привърженици, а именно бронзовата, сребърната, златната и семейната. Това са карти, които чисто технически ще бъдат произвеждани от клуба. Тоест във всеки един момент ние имаме готовност да започнем да ги правим. Вече сме готови. И на практика кампанията ще стартира тази вечер в 19:14, един символичен за наш час. В този момент малко по-късно ще разберете как точно, и разбира се, ще разчитаме на това вие да го предадете и на хората, как точно те ще имат възможност да си купуват членска карта и да правят заявки за членска карта. Другата група, платинената и диамантената карта, са доста по-луксозни. Трудно ще добиете представа от тази визуализация как точно изглеждат, по простата причина, че са направени с доста различни технологии, правят се в печатница, по поръчка и съответно за тях технологичният срок за изпълнение е малко по-дълъг, около една седмица, може би 10 дни. Казвам това, за да е ясно за всички, които си поръчват такава карта и съответно, разбира се, могат да си я позволят, че ще трябва известно търпение, докато получат възможността да я вземат в ръцете си и на нея да бъде изписано тяхното име. На тази карта присъства подписа на Георгия Спарухов, както и слога на Само Левски, изписан собственоръчно от него. Другото, което вероятно ще ви направи впечатление в дизайна на тези карти и за да изпреваря вашия въпрос, е QR кода. Имахме доста дълга дискусия по тази тема и в клуба, и в управителния и надзорния съвет. И в крайна сметка миналата седмица представихме целият този проект пред привържениците на Левски и с тях също разговаряхме доста, отговорихме и на техните въпроси и получихме доста ценна обратна връзка,
съобразно която променихме някои неща в системата. Този QR код на практика съдържа уникалния идентификационен код на всеки привърженик на Левски, който си купува членска карта. Вие виждате, че самия номер така или иначе е изписан на картата, но той е закодиран и в QR кода и това отваря доста възможности в близко бъдеще през платформите на Левски регистрацията да става много по-лесно, да се създават профили на всеки един притежател, т.е. всеки един притежател на такава членска карта да може да си създава профил. А също така планираме и вече сме в напреднали разговори, дори подписахме един договор с Булинс, който анонсирахме преди два дни, с търговски партньори, които ще имат възможност на базата на този QR код да предоставят отстъпки на притежателите на членски карти на Левски в своите търговски вериги, като разбира се, крайната цел е част от минимална част от всяка похарчена сума от привърженик на Левски да попада в клубната каса. Тоест Левски да печели от това, че привържениците му се идентифицират като негови членове. Най-общо ползите от членските карти за картодържателите. На първо място, разбира се, факта, че те ще притежават една пластика, която им дава възможност да се гордеят от факта, че са привърженици на Левски и да го доказват във всеки един момент. Пластиката, разбира се, има и сантиментална стойност, но освен това носи и редица отстъпки в закупуването на билети за домакински мачове, закупуването на абонаментни карти, при пазаруването на стоки от официалния фен магазин на Левски, посещение в музея на клуба и кетеринга на стадиона, както и разбира се чисто материални придобивки. Във всяка една карта, ще видите по-нататък, има един специален пакет с артикули, който зависи от това каква категория е картата и който ще бъде част от подаръчния пакет, който сме приготвили за всеки един притежател на такава членска карта. Разбира се, ще създадем и книга на членовете на Левски. Тя е готова почти вече и всеки притежател на такава членска карта ще бъде записван в тази книга. Тя ще се поддържа без значение кой работи в администрацията, поне така се надявам, защото това ще бъде част от историята на този клуб и предполагам за всеки един привърженик на Левски ще бъде гордост да фигурира в тази книга. Искрено се надявам, че тя ще бъде доста дебела и ще се увеличават томовете година след година, което на практика ще означава, че хората са доволни и си подновяват членството и плащат членския си внос. Така наречените нематериални придобивки са основно достъп до ексклузивно съдържание, а именно в канала на клуба Левски ТВ. Планираме, разбира се, заедно с създаването на новия сайт да тръгне и клубната телевизия, която ще бъде създадена и поддържана изцяло от клуба. И част от съдържанието в тази телевизия ще бъде ексклузивно, т.е. достъпно само за абонати. Разбира се, притежателите на членски карти, някои от тях ще бъдат освободени от този абонамент като членове на Левски. Информационен бюлетин, който ще има дигитален формат и който ще бъде изпращан до всеки от членовете на Левски на седмична база. Естествено, промоционални оферти от партньори на клуба, за което вече споменах. Дигиталното списание на Левски, което ще се прави на месечна база и което също ще бъде изпращано на всички членове на Левски безплатно. Както и това, сами разбирате, в малко мачове от българското първенство, но все пак ще има мачове, за които надявам се Левски ще генерира огромен интерес и тогава притежателите на членски карти ще бъдат привилегировани и ще могат да, без да се редят на опашка, да си закупят билет срещу съответната отстъпка и на ексклузивна каса само за тях. Както и разбира се други допълнителни ползи в зависимост от вида карта. Започваме с първата карта. Това е бронзовата членска карта. Нейната цена е 19 лева и 14 стотинки, т.е. членския внос на тази карта е 19 лева и 14 стотинки. Прави оговорката, че стартирайки кампанията днес,
в 19.14, 30 септември, на практика всеки, който си закупи карта през следващите дни, ще плати членски внос, който ще му гарантира да бъде, да може да се нарече член на Левски до 31 декември 2021 година. Тоест не за 12 месеца, а до края на календарната 2021 година. И разбира се, в средата на следващата година ще започне кампанията по подновяването на абонамента. Но така или иначе, онези от нашите привърженици, които си закупят карта сега, ще получат допълнителни 3 месеца, в които да бъдат членове на Левски. Какво съдържа бронзовият пакет? Няколко артикула, но може би най-важното нещо, което сме подготвили, е едно писмо, което е подписано от мажоритарния акционер Наско Сираков. И разбира се, няколко артикула, една химикалка, един магнит, които всеки ще получи в момента, в който си получи самата карта. Отстъпките са видни. 10% при закупуване на билети за мачове, 10% при отстъпка за годишна абонаментна карта. Правя тази оговорка, защото повечето от нашите привърженици вече знаят и са свикнали с традиционното намаление на полусезона, което ще стартира и тази година през декември, когато абонаментните карти се намаляват като цена значително. И всъщност е много изгодно да си купиш абонаментна карта, макар и само за пролетната част от сезона. Тази 10% отстъпка ще важи обаче през лятото на следващата година, когато започнем подновяването на абонаментните карти за новия сезон. И 10% от таксата, която по принцип се плаща за посещение в музея на Левски, както и ексклузивното съдържание, за което говорихме преди малко, за всички картодържатели. Отиваме на сребърната членска карта. Нейната цена е 72 лева. Разбира се, тя не е определена случайно, има своята символика. Сребърният пакет включва един калъв за документи. Всички тези неща, естествено, всички тези артикули са брандирани с слогана на цялата кампания, който е „Аз съм Левски“. Един калъв за документи, ключодържател и шише синьо, разбира се, „Аз съм Левски“, както и всички продукти от бронзовия пакет, които видяхте преди малко. Тоест, принципа е, всяка следваща категория получава, освен артикулите, които са отредени за нея, и артикулите от предходната категория. Това е направено с цел да стимулираме, естествено, нашите фенове да си купят по-висока категория карта. Отстъпките стават малко по-високи, по 15% за билети и за годишни абонаментни карти. 5% има вече отстъпка за пазаруване в официалния фен магазин на клуба и както и онлайн, естествено. 25% отстъпката за посещение в музея и притежателите на сребърната членска карта ще могат да ползват и 5% отстъпка от кетеринга на стадиона, плюс всички сезонни намаления, които ще правим в нашия фен магазин. Златната членска карта, тя е на стойност 200 лева. Златният пакет включва несесер, малка антистрес топка, както и значка „Аз съм Левски“, плюс, разбира се, продуктите от сребърния пакет, както вече казах. Тук отстъпките са 25% за притежатели, за желащите да закупят билети, 20% за годишна абонаментна карта, 10% в официалния фен магазин, 50% отстъпка за музея и 10% от кетеринга на стадиона, както и естествено сезонните намаления за членове на Левски. Семейната членска карта също е с цена 200 лева. Разликата между златната и семейната се състои основно в това, че даваме възможност на едно семейство с една карта да получи 4 пластики, които естествено, или 5, в зависимост от това колко са децата, става дума за родителите и 3 деца, до 3 деца, така сме определили категорията семейна карта. Естествено, всеки член на семейството ще получи индивидуална карта с изписано името на съответния притежател, член на семейството.
Артикулите ги виждате, футболна топка, едно плюшено лъвче, пъзел с снимка на, на нашия дом, стадион Георги Аспарухов и стенен часовник. Отстъпките са 25% за закупуване на билети за матчове, 20% от годишната абонаментна карта, 10% в фен магазина, 50% от входа за музея и 10% за кетеринга на стадиона, както и редица допълнителни ползи, които са изписани тук. Важното, което може би трябва да кажем за тази семейна карта е, че закупилите я семейства ще имат възможност при предварителна заявка в клуба да си изберат един матч през сезона, в който, пак казвам, по предварителна заявка да могат да присъстват безплатно. Предполага се, че това ще са 1-2 матча в сезон или на полусезон. Ще имаме тази готовност и ще трябва просто да имаме добър синхрон, за да можем да предоставим на тези семейства възможността да присъстват на матча при предварителна заявка. Още веднъж го уточнявам, защото това е важно. Част от плана за тази семейна карта, естествено, е да възстановим и семейния блок в А-сектор. Но за него ще говорим, предполагам, при друг повод, защото и там сме в напреднали преговори с редица партньори и ще можем да осигурим доста забавления за децата и съответно възможност за техните родители да гледат матч пълноценно. Отиваме на платинената членска карта. Нейната цена е 1914 лева. Между другото, картите са готови вече като пластики. Тук може да ги видите. Те, разбира се, са тестови, но имам предвид, че не са на реални лица. Но ако искате да придобиете някаква по-реална представа как изглеждат, може да ги погледнете по-късно. Платинената членска карта, нейната цена е 1914 лева и по принцип от нея сме заложили лимитирана бройка от максимум 200 карти. Основната причина, освен разбира се, че търсим някаква ексклузивност, е факта, че тази карта ще дава безплатен достъп до VIP-ложата на стадион Георги Аспарухов. Крайната цел, естествено, е ясна. Тенденцията в цял свят е такава, че идеята е колкото се може повече да се ограничава ползването на пластики, защото никой не харесва да има в портфейла си 15-20 карти. Закупилите тази карта на практика няма да се нуждаят от абонаментна карта. Те по право ще получават достъп до стадион Георги Аспарухов в VIP-ложата в сектора. Виждате какво още ще получат. Правя оговорката, че всеки от тези потенциални наши нови членове, разбира се, ще получи писмото, за което анонсирах малко по-рано, от Наско Сираков. Фланелка с автография от футболистите от целия отбор, първи отбор на Левски, плюс щампа с име и номер по избор, луксозен пакет и луксозна раница, плюс продуктите от златния пакет, които видяхте по-рано. Безплатни билети за домакинските мачове, това вече го казах, в VIP сектора на VIP блока на стадиона, 20% отстъпка за фен магазина, автографите от целия отбор, те ще бъдат на фланелката, неограничени безплатни билети за музея. Идеята тук е да стимулираме тези хора да водят свои познати, не само на мачове, а също така и в музея на Левски, така че да запознават колкото се може повече хора с историята на клуба. Безплатни храни и напитки на територията на стадиона, както и аниматор за децата по време на домакинските мачове. Това са неща, които сме предвидели и сме готови вече да предоставим на притежателите на платинената членска карта. Това, което е важно да знаят всички от тези, които биха се насочили към тази карта, а вече имат абонаментна карта за VIP-ложата, е, че те на практика могат с доплащане, което е разликата между закупената вече VIP карта и платинената членска карта в цената, да получат платинена членска карта веднага и на практика няма да имат нужда вече от абонаментната си карта. Това доплащане ще става много лесно технически, организирали сме го, така че предполагам, че това е допълнителен стимул за онези, които вече имат абонаментна карта за VIP-а на стадион Георги Аспарухов.
Отиваме на диамантената членска карта, най-скъпата. Тя е на стойност 10 000 лева и от нея сме предвидили лимитирана бройка от 20, но правя оговорката, че имаме готовност да посрещнем и повече желаещи. Надяваме се да има такива. Диамантената членска карта на цена 10 000 лева осигурява безплатен достъп за целия сезон до президентската ложа, което на практика означава, че всеки един притежател на такава карта ще може да гледа домакинските мачове на Левски рамо до рамо с Наско Сираков и членовете на надзорния съвет на клуба. Освен това, в нематериалните придобивки от тази карта са включени индивидуална вечеря с ръководството на клуба, участие в една тренировка на отбора. Това, разбира се, при възможност чисто физическа за съответния притежател на тази карта да се включи. Ако заяви желание, ние сме на разположение да му осигурим тази възможност. 30% отстъпка в фен магазина, едно пътуване с отбора за един матч в чужбина или в извън София, както и съответно на лагер подготвителен в извън София или в чужбина. Предполагаме, че това са хора, които все пак са доста заети, имат сериозен бизнес, така че вероятно ще изисква някаква синхронизация това нещо, но при предварителна заявка имаме готовност за сметка на клуба да осигурим и това. Достъп до съблекаването след един матч във всеки полусезон, както и една персонална историческа беседа в музея на Левски и тур на стадиона, лично с члена на управителния съвет Илия Христов, който е един от хората, които най-увлекателно и подробно могат да разкажат не само историята на клуба, а и историята на нашия стадион, която между другото е доста интересна и предполагам, че има доста хора, които ще останат изненадани от редица факти в начинът, по който е построен нашия стадион и какво е преживял през годините. Естествено и всички ползи от платинената карта, която видяхте преди малко. Виждате и продуктите, които сме подготвили за всеки един притежател на диамантената членска карта. Оригинална топка, същата с каквато в момента си играят мачовете на първи отбор, с автографи от целия отбор, химикалка, луксозен тефтер, луксозен плакет и запалка. Всички брандирани с логото на кампанията.